Прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет ще разгледа на заседанието си постъпили документи и информация, свързани с дейността на групата около Мартин Божанов. Една от точките, които магистратите ще разгледат, е искане от изпълняващия функциите главен прокурор за временно отстраняване от длъжност на магистрат. Припомняме, че вчера Временната комисия за проверка на факти и обстоятелства, свързани с дейността на групата около Мартин Божанов, изслуша няколко прокурори, сред които и градският прокурор на София Илияна Кирилова и апелативният Радослав Димов.